Докато няма програма за развитие на, на детско-юнишката футбола, на, на школа на, на първият отбор, Левски ще си лъкатуши така още дълги години. Аз не виждам поне, не виждам в момента начин как може да излезем от тази ситуация, защото едни и същи неща се случват през 6 месеца. Едни гръмки изявления, едни трансфери се взимат на килограм чужденци, може би от това, че треньори и ръководство не са сигурни, че, че дълго време ще ги търпат и остават по 2-3 месеца или 5 и може би оттам се поражда всичко. И дойде ли човек, който да го остат да работи 2-3 години, да му се даде, пак казвам, пълна власт, защото не се знае в момента и каква роля изпълнява и в коя властта, не се ли даде пълна власт на, на човек, естествено и да има финансови финанси отстрани, да могат да разполагат с тях, трудно ще станат нещата.